Готови ли сте за скандалните? Отчетен август ще бъде буря в интернет. Понеделник точно в 8 вечерта, няма връщане назад. Във Фейсбук и в ТикТок ще избухне огънят. Лия Начкова влиза, няма кой да я спре. Инстаграм, Ютуб, всички в екстаз. По-скандално от всякога той ден и часът. Готови ли сте? Започва купонът. От 4 август пускаме сезона. Ще има любов и много смях. Всички актьори ще ви пратят в крах. Лилия Начкова, кралицата на нощта. Иван, футболиста, с нея в играта. Йони Джордж е мрак на висота. Пепа, Курбутина и памет за слава. Не изпускай шоуто, то не прощава. Скандал, романтика, всичко се раздава. Лили пак е водеща, красива, уверена. Всички в ТикТок чакат премиерата на Патри. Любов, интриги, шеги с гласа. Няма спиране, започва глътката страстна. Понеделник вечер, часът е точен. Всички ще говорят за нас, безвъзвратно мощен. Готови ли сте? Всичко ще гори. От 20:00 точно да не пропусни. Скандалните идват, няма спирка. Всички до един са в нашата зодия дива. И в ТикТок ще избухне огънят. Лилия Начкова влиза, няма кой да я спре. Инстаграм, Ютуб, всички в екстаз. По-скандално от всякога той ден и часът. Все, готови ли сте? Започва купонът. От 4 август пускаме сезона. Ще има любов и много смях. Всички актьори ще ви пратят в крах. Лилия Начкова, кралицата на нощта. Иван, футболиста, с нея в играта. Йони Джордж е мрак на висота. Пепа, Курбутина и памет за слава. Не изпускай шоуто, то не прощава. Скандал, романтика, всичко се раздава. Лили пак е водеща, красива, уверена. Всички в ТикТок чакат премиерата на Пати. Не изпускай шоуто, то не прощава. Скандал, романтика, всичко се раздава. Лили пак е водеща, красива, уверена. Всички в ТикТок чакат премиерата на Пати. Любов, интриги, шеги с класа. Няма спиране, започва глътката страстна. Понеделник вечер, часът е точен. Всички ще говорят за нас, безвъзвратно мощен. Безвъзвратно мощен.